Здравейте, уважаеми зрители! Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Коситасев. Ето акцентите от деня. Малки и големи стопани изразиха очакванията си след триалога. Ще има нов подход за защита на пчелите в Европейския съюз. Светлана Боянова коментира споразумението за общата селскостопанска политика. След като парламента и съвета на Европейския съюз постигнаха неофициално споразумение за общата селскостопанска политика, новите договорени правила смутиха някои земеделци и представители на браншови организации. Следва коментар от Радостина Жекова, председател на Добруджанския съюз на зърнопроизводителите, и от Магърдич Хулиян, председател на управителния съвет на Националното сдружение на малките семейни ферми и преработвателите. Никой не трябва да има илюзии, че тавани няма. Има. И те се спазват. Дали трябва допълнително да има тавани? Сметката е много проста, между другото. Ние имаме бюджет, който е ясен на практика. Този бюджет, нека всяка една от гилдиите, то има. Има малки, има овощари, така наречени чувствителни сектори, за да не ги изреждаме всичките. Сектор зърнопроизводство, който явно се оказа най-големия дразнител на база на коментарите, които през последните два дена се въртят в медиите, трябва да на база на бюджета, който има, и на база на изискванията, и на база на исканията, които имат самите сектори, трябва този бюджет да бъде разпределен. И той трябва да бъде разпределен по начин, по който да не бъде ощетен нито един от секторите. Всички знаем, че всъщност в България ситуацията е изключително изкривена и така един доста голям процент. В публичното пространство говори около 90%, отиват в един много малък размер, един много малък процент стопанства в страната. Или това са така наречените големи арендатори, нали, които обработват площи над 200, 300, 500 хиляди декара земя. Така че ние сме твърдо за таваните. Нашата позиция е да, тавани трябва да има. Ние твърдо сме за неплащане на суми над 100 000 евро. Председателят на Института за агростратегии и иновации Светлана Боянова заяви в интервю пред Валентина Спасова, че от постигнатото предварително политическо споразумение за общата селскостопанска политика победител е целият Европейски съюз. Вижте отказ, а цялото интервю гледайте тази неделя в предаването Брюксел в превод. Трябваше да има някакво решение, каквото и да е, но да има решение и то да е ясно на хората, за да могат да си планират бизнеса. Така че според мен по-скоро не институциите са печеливши, а тук в случая са фермерите в един по-общ аспект. Винаги в индивидуален план няма да има доволни от всичко, каквото е постигнато, обаче самия факт, че имаме постигане на компромис между три огромни институции с сериозно влияние върху взимане на процесите, всеки един по-отделно, за мен е голямото постижение за целия Европейски съюз и въобще за цялата селско-стопанска политика, която е единствената обща политика на Съюза. Нов подход за защита на пчелите и другите опрашители ще има Европейският съюз. За това се разбраха земеделските министри от страните членки през втория ден от срещата си в Люксембург, последната под португалско председателство. Основната точка в новата стратегия са по-строгите изисквания за препарати за растителна защита, смятани за опасни за пчелите. При лицензирането на нови вещества да се допуска намаляване на популацията в едно пчелно семейство до максимум 10%, предлагат министрите. От страна на Европейската комисия потвърдиха, че ще внесат тази идея при разработването на нови правила от Агенцията по безопасност на храните. Зад предложението, за което пледира и Стела Кириакидис, която в комисията отговаря за здравеопазването, застанаха министрите от няколко страни. Люксембург, Франция, Италия и Нидерландия настояват обаче максимално допустимата загуба от пчелно семейство да е 7%, докато Естония, Финландия и България са за 12%. В края на дискусията повечето страни се съгласиха на компромисния вариант от 10%. През 2013 година ЕФСА публикува правила за употребата на препарати във връзка с опрашителите, но те бяха приети само от Европарламента, но не и от страните членки. Затова сега правилата ще бъдат преработени така, че още по-добре да защитават пчелите.
Апелът на Европа за повече органика и по-малко пестициди при отглеждане на земеделските култури възвръща един позабравен от близкото минало метод – приложение на трихограми – биологични агенти, регулиращи популацията на икономически важни неприятели. Вижте повече. Биоагентите са хищник, паразит или микроорганизъм – гъба, бактерия, вирус, нещо, което убива насекоми. България е била водеща по производство на три вида биоагенти в Европа. Първата десятка, челната десятка, да, по производство на три вида биоагенти. Енкарзия за борба с оранжерината белокрилка, това е ларвен паразит по оранжерината белокрилка. Трихограма е яйчен паразит по яйца на пеперуди, като царевичен стъблен пробивач, нощенки, гроздовите мълци при лозята, плодовите черви и още един хищен акар, Phytophthalus persimilis, който е най-доброто средство за решаване на проблеми с паяжинообразуващите акари. След 30 години прекъсване методът е възроден. Според професор Харизанова, този вид растителна защита има изключително бъдеще. Тези микроскопични хищници, трихограми, откриват гостоприемника, яйцата на вредоносното за културата насекомо и го паразитират. Методът е изключително екологичен. Няма препарати за растителна защита и същевременно с това е икономически рентабилен. Фонд Земеделие изготви ръководство на бенефициента по Програмата за развитие на селските райони 2014-2020. То е предназначено за бенефициентите, които изпълняват договори за безвъзмездна финансова помощ по програмата и има за задача да ги улесни чрез предоставяне на информация относно техните основни права и задължения. Ръководството ще бъде изпратено по имейл на бенефициентите с действащи договори ФИСУН 2020. Днес стана ясно още, че с над 32 милиона лева се увеличава бюджетът по подмярка 641 – инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности. Увеличението е за дейности, свързани с социални грижи, с настаняване на възрастни лица и хора с физически увреждания и дневни грижи за малки деца, както и за микропредприятия. А утре изпълнителният директор на Държавен фонд Земеделие Борис Михайлов ще връчи договорите по мярка инвестиции в предприятия за 2021 година на одобрените кандидати от Националната програма за подпомагане на лозаро-винарския сектор. Проектът за реконструкция на системите за напояване на стойност над 847 милиона лева на Министерство на земеделието, храните и горите трябва да отпадне от Националния план за възстановяване и устойчивост. Бенефициент по проекта е Дружеството на напоителни системи. Искането идва от коалиция за да остане природа в България. Ето и мотивите. Вие от години наред знаете, че има проблем с напояването в България. Не случайно през 2016 има приета стратегия за хидромелиорациите в България до 2030 година. Там има предвидени реформи, инвестиции и ликвидиране на напоителни системи. Те през годините систематично доказват, че не управляват тези системи добре. Проблемът е, че от 5 години нито една от тези реформи, заложени в стратегията, не се е случило. Плана за възстановяване, проекта на напоителни системи, също реформи няма. Има само инвестиции. Така че подозрението е, че ако се дадат тези близо 1 милиард лева, те просто ще потънат, както всички останали инвестиции до сега през годините. Така че този проект има управленски и екологични проблеми. Това е основното ни притеснение за управленските проблеми, че наливаме едни пари в каца без дъно. Без никаква реформа заложена в проекта, без никакви гаранции какво ще се случи с тази инвестиция. От 1 юли се въвежда в пълна експлоатация седмата двудиапазонна доплерова метеорологична радарна станция на Изпълнителната агенция за борба с градушките. Тя е разположена край Шумен. Станцията ще извършва пълно сканиране на атмосферата в радиус 300 км на всеки 4 минути. По този начин ще се осигурява 24-часово качествено радарно наблюдение на атмосферата над Северна Централна и Североизточна България, информират от агенцията. Смилянският фасул се развива добре към момента. Очертава се добра реколта, съобщи за Агротиви Банко Кичуков,
дългогодишен агроном и производител от Смилян. Важно е през юли и август времето да не бъде прекалено горещо, защото това не се отразява добре на бобовата култура. Големите горещини водят до, когато в период на цъфтеж, води до опадване на някои цветове. И това води до значително понижаване на добива. Ами обидно по-хладно, по-влажно време, за сега културата се развива добре. Няма нищо заболявания, така общо взето има някакви напетнявания, но общо взето културата се развива добре. Пък и за фасула, по принцип, за смилянски фасула е характерно, че по-трудно боледува, общо взето няма проблем с болести и с родители, по принцип. Броят на производителите на смилянски фасул се увеличава всяка година, обясни Банко Кичуков. Смело мога да кажа, че става основна култура за региона. Картофите търпят значително намаляване на площите поради познатите до сега причини. Липса на пазар, ниски добиви тук в високопланинските региони и най-вече липса на пазар. Количествата намаляват на картофите. То с годините, всяка година интерес към картофите намалява. Даже отиваме повече към варианта за лични нужди на хората да си ги засеят за свое, примерно семейство ги сея за децата си, ако през принуде са София или Плоди да изпрати картофи. Значително намаляване площи на картофите. Може да кажа, че фасула за момента става водеща култура за региона. Поради причините, които и до сега се знаят. Добра цена, има търсене и добрата реализация на фасула. Това е основната причина. Цената на дребно на бобовата култура бележи ръст заради намалените количества през миналата година. Преработвателите на етерично-маслени култури ще създадат свое сдружение. Решението е взето след среща на близо 100 представители от 71 дестилерии. Събитието е организирано от неправителствената организация Intelli Agro и на него са обсъдени наболели теми в бранша. Една от които е проблемът с растителния остатък от преработката на лавандула. Тъй като по сега действащото законодателство, той се води производство на отпадък и трябва да бъде един от вариантите да бъде депониран, но това се оказва едно неработещо решение в момента. От друга страна, остатъка от преработка е един чист продукт, който при определени условия може да бъде върнат на полето да се използва за да се разгради в почвата, да създаде хумусен слой. Така че има различни варианти за решение, но чисто от нормативна гледна точка са необходими промени. Подобрените метеорологични условия в Австралия накараха местните овцевъди отново да възстановят числеността на стадата си. Заради засушаването през предишни години броят на овцете на петия континент беше паднал до рекордно ниско ниво – по-малко от 64 милиона. Според браншовата организация на животновъдите в Австралия, към 30 юни броят на овцете е малко над 68 милиона, което е с 6,3% повече, отколкото миналата година по същото време. Експертите прогнозират, че ако няма нова суша, през 2023 година в страната ще има повече от 75 милиона животни, тъй като възстановяването на стадата става по-бързо от първоначалните очаквания. Една от причините са ниските цени на агнешко, което кара стопаните да запазват повече животни с цел размножаване. Анализаторите от браншовата организация изчисляват, че през настоящата година ще бъдат заклани 400 000 овце и ягнета по-малко в сравнение с 2020. За до година бройката ще се увеличи с 1 милион до около 7,1 милиона, сочат прогнозите. През 2021 производството на агнешко и овче месо ще остане на ниското ниво от миналата година, когато то достигна 650 000 тона. Едва до година може да се очаква ръст от 10%, но това зависи и от търсенето на международния пазар. Тази година износът ще бъде в размер на 495 000 тона. Закриваме емисията с информация в аванс. Земеделският министър професор доктор Христо Бозуков ще участва в тържественото откриване на жътвената кампания в землището на Славяново, област Плевен. Припомням, че вие може да изпращате на сайта на AgroTV видеа и снимки от стопанствата си, а също да подавате сигнали за нередности. Приятна вечер!